Представете си оживения център на Кърджали, но вместо коли и автобуси, улиците са пълни с камили. Звучи като сцена от приказка, нали? Но допреди по-малко от 100 години това е било ежедневие. Знаете ли, че една от основните професии тук е било деведжийството? Точно така. Деведжии или камилари са били хората, които са се грижили за тези екзотични животни. До 1932 година камилите са били основното транспортно средство в целия кърджалийски край. А дори преди мулетата да станат популярни, именно тези кораби на пустинята са пренасяли стоки по трудните планински пътеки. Възрастните хора в Ардино и Кърджали и до днес си спомнят историите, предавани от техните баби и дядовци, за дългите кервани. Търговци, водещи камили, натоварени с стоки чак от Гърция и Турция, са били обичайна гледка. Този интересен занаят е донесен от тракийските българи от Беломорието. Когато през 20-те години на миналия век те са принудени да напуснат родните си места, те натоварват целия си живот на гърбовете на верните си камили. В 24-та година много от тези бежанци се установяват в Кърджали. Някои от тях пристигат със своите малки стада. Всяко семейство притежавало по 5, 10, че и повече от тези издръжливи животни. Центърът на днешен Кърджали е изглеждал коренно различно. Помислете си за мястото, където сега се намира Домът на културата. В онези времена там е била главната товарна пияца. Нещо като централна автогара, но за камили. Там те са били разтоварвани, нахранвани и са си почивали, преди да поемат отново на път. Представете си шума и екзотичния вид на тези животни насред града. Защо точно камили ли? Защото те са били истински офроуд машини за времето си. Една здрава камила е можела да носи до 250 кг това. И то по тесни, стръмни и каменисти пътеки, където нито каруца, нито по-късно автомобил е можел да мине. Камилите са били изключително приспособими и верни спътници на човека. Живеели са до 40 години. Но както всяка епоха има своя край, така и ерата на деведжиите приключва. С навлизането на модерните технологии и по-ефективните транспортни средства, нуждата от камили постепенно намалява. През 1947 година от Кърджали потегля последният официален керван. И до днес камили в Кърджали няма, но легендата за деведжиите и техните верни животни е все още жива. Тя е част от уникалната и богата история на този край. Една история, която ни напомня колко пъстър и различен е бил животът тук не толкова отдавна. Ако тази история ви е била интересна, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала. Така ще ни помогнете да разказваме още забравени български истории. Благодаря ви, че гледахте.